Кофти място се ради. Не е до сила тук. Ти трябва да изкараме тук. Иска засилка здрава. Давай наопаки. А къде ще ли назад? Нема назад, бе. Ама няма мърдани, бе! Напред сте! Ключа, това да го изнесе! Аз снимам, бе! А, ти ето трябва назад малко. Ама не му е назад, наш кой е приляспа, бе! Като кучета се заклещихте. Давай минава, бе! Леко моето да не удараскаш. Много лошо това ради, бе! Много лошо, бе! Лекичко! За малко! Батране! Ама малко газ му даваш, бе! Ама дай газ, бе, Ради! Дай газ, бе! Ще го разпори! Ей! Ще ми разпориш машинката! Ама дай му газ, бе! Ей! Ще ми разпориш машинката! Ти ли е на чуждо, бе? Ей! Ей, ти много дъниш, бе! Идиот, идиот. Без газ! Дай назад! Той ли само? Да. Само той ли газ? Има нагоре страмоти още, бе. Аз съм с 200 грама бензин, да чу. Дай се пускаме назад. По-странно има от тук. И толкова отиваме нагоре и стига става. Давай газ, бе! Ей, не му даш газ, мамо, да! Стига ще ми окочеш машинката! Ама дай му газа! Абе, стига!
Айде, Люштак! Вие какво направи това? Без газ, бе! Хубаво е, поне едно кълбо няма ли да изпълни днес? Знам. Но виж какъв е кеф. Знаеш, А, Ради, не му даваш газ на тоя ти, бе? че направо ще му се списък